Един ден бях в бюрото по труда и там видях брошурки за приемна грижа. И се позагледах така, заинтересувах се. Взимах си брошурка, донесох я вкъщи. Поговорихме двамата с съпругът и решихме, че е хубаво да помогнем на поне на едно дете. Въобще не се замислих. И решихме двамата. Понеже синовете ми порастаха и си поеха вече пътя. Тиха големите градове и останахме тук двамата. И към жена ми, ярим фен, давай. Ние бяхме на 50 тогава и двамата. Той всъщност не беше в дома, в малък групов дом, където са по-малко деца. И там ги обгрижваха много добре. Децата вече знаеха, бяха подготвени, че Ванко ще си ходи от дома. И разочарованието на част от децата, които бяха там, това най-много ме впечатли. Нали, просто всяко дете се надява да бъде избрано то. И даже едно момиченце, 5-6 годишно, така ме дръпна за панталона. И казва, Лелио, защо не избрахте мен? На 24 май, даже так му беше завършил първи клас и ходихме да го вземем от училище. И малко закъсняхме. Той толкова се притеснил и непрекъснато казвал, няма да дойдат, няма да дойдат. Обаче като навидя и вече всичко беше наред. И тогава всичко си тръгна. Доведохме го тука. Беше много щастливо лято. Колело му подарихме. Не можеше да кара колело. В началото го взехме и го даря тука вкъщи. Другите комшински деца, самите родители не ги пущаха да играят с него. Мисля, че нещо изостанало диво. Обаче, като видяха, нали, как се държи, какъв успех има, пуснаха вина да играе с тях. Страняха така от него, но сега го търсят. Как се старал да пише буквите? Ванко вече е на 20 години и е студент в София, в Технически университет. Втора година ще бъде тази година. Добре е. Въпреки, че сега вече не сме приемни родители, Ванко си остава при нас. Той си е член на семейството и когато искаше си дойде, има си стая. Ние му помагаме финансово, нали, за ученето. Така е, ще си остане при нас. До момента, в който не реши да си започне самостоятелен живот и както и другите ни синове, да си идват тук по празниците. Да се събираме просто. Ванчо, как си, моят топче? Супер съм. Така. Днеска съм почивка. Почивка ли си? Днеска почивате ли какво? Добре. Да. Приемното родителство по-скоро ни е донесло удовлетворение, щастие. Беше. Така и до сега. Но при вас как е? Дъжд има ли? Ами има. И е жега, и има хора, които наистина са призвани да бъдат приемни родители, които отглеждат по доста деца, дават им път в живота и децата растат в семейство, което е най-важно. Добре, нещо, ако има. Примера на семейството. Да си ходиш на море, бе? Еми да, планирал съм към края на август. Към края, добре, хубаво. Да. Добре. Добре тогава. Къде мислиш? Слънчев бряг най-вероятно, не е Шпикове или Созопово. Аз
от раждането съм изоставена в институция, на грижите на държавата. Сам се сред още 120 като теб. Осъзнах го след 15 годишна възраст, когато ме прехвърлиха в Стара Загора, защото в стария дом няма как да го осъзнаеш, защото всички бяхме без родители. А тук вече в дома имаше деца с родители и тогава осъзнахме какво нямаме. Имам семейство, приемно дете, съпруг нямам. Идеята да стана приемен родител ми е хрумнала много преди да има приемна грижа в България. Когато завърших аз дома, не знаех как да се справя с този живот. И тогава две семейства бяха, които ми подадаха ръка. И виждайки тяхната подкрепа за мен и как това ми помогна да не затъна и да ида на други места, мотивира моето желание да помагам на децата, които завършват. След една ситуация, в която момиче от институция беше в безизходица и се остави детето в къщи за 2 часа и се появи след 9 месеца. И тогава взех решението да стана приемен родител. Отидах в социални грижи да попитам и те казаха, че ти първа тръгва една кампания за приемни родители. Вече 14 години съм приемен родител и се грижа за едно прекрасно момиче. От дом майка и дете я взех, беше на 4 години, с специални потребности. Първите 6 години работехме с логопед, с психолог и специален педагог. Сега продължаваме работа само с специален педагог, психолог и ресурсен учител. И така имаме доста сериозен напредък, макар че бяха казали, че няма да може да се научи нито да чете, нито да пише. Но детето е много така напреднало и чете, и пише. В началото приемната грижа имаше така доста желаещи да я, но с времето един от недостатъци е неразбирането на хората за приемната грижа. Медиите, които дадаха гласност на политически партии да се градат имидж на гърба на приемни родители на социална политика, като очерниха приемната грижа и нарекаха, че всички приемни родители са назиратели, изигра лоша реклама въобще за приемната грижа, защото децата в институциите стоят. Тях не ги интересува политическа власт, не ги интересува медии. Те имат нужда от семейство, от любов, от разбиране и грижа. Да изведем децата от институции, където са сами, където се чувстват отхвърлени, където дори при оценка 6 няма на кого се прибере да се похвали. Някой да му каже, браво моето дете, страхотно, справя се, да бъдат мотивирани. Това са едни такива елементарни неща, но в институцията няма как да бъдат получени. В едно семейство детето се чувства обичани, прието, подкрепено. Когато приемната грижа премина на общинско ниво, заплатите на социалните работници паднаха, смяна на социални работници постоянно. А това е много недобре и за самите приемни родители, да изградим връзка на доверие. Един социален работник 3 месеца, 5 месеца, той стръгва, идва друг. Така че в тази сфера трябва да се работи за мен също, за да има добра работа като приемна грижа. Социалните работници трябва също да бъдат добре платени, за да бъдат качествени и да се прави всичко в името на детето.